Да бъде възстановена автобусната спирка на улица Северна 14 поискаха граждани на квартал Еверест в първия приемен ден на кмета професор Христо Христов. Най-добрият вариант е да се поискърпи долу, където е прогнилала марината, да се сложи чакъл на основата и да се измаже с една жълта боя и да стане новичка. Харесваме си я, голяма е, може да ни събере, когато чакаме автобус. Също така в квартала няма и тротуари, което е предпоставка за инцидентите, тъй като се налага гражданите да вървят по пътното платно. От своя страна кметът професор Христо Христов отговори, че един от проектите, които се залагат в момента, е именно ремонт на улица Северна. Смятам, че не всички тротуари, които са необходими на квартала, ще бъдат поставени, но една основна част от тях с изграждането на този пътен участък, на тази улица, ще бъде разрешен. За липсващи тротуари сигнализираха и живеещите на булевард Плиска. Ние искаме едно тротуарче да се направи и ако може като тако да в проект да ни вкарат и да асфалтираме паркинг отзад. И още една работа, не знам към общината, ли трябва да се обръщаме, като станете с работи, ако станат, един знак да сложим, да влизат само нашите коли и тези зареждат. По време на срещата с граждани бяха представени и няколко идейни проекта за облагородяване на квартали в Шумен и квартал Дивдядово, включващи изграждане на детски площадки, паркове и велоалеи. На 29 януари от 14 часа кметът на Шумен, ресорните заместник кметове и председателят на Общинския съвет ще имат втори приемен ден.